Алло, гледай. Пеца! Лице! Оставя! Браво, сега! Браво, Баби! Браво, Бабче! Браво! Може да. Добре, да. Когато може да поемеш и да биш на плата, издава позиция. Малко ляво, да. Отваря да. Напред може да поемеш, ако не назад си беше. Браво. Пак, камба. Напред, ще стоя, напред. Имаш. Давай, аз ще стана. Стана. Ударай, браво. Браво. Добре, аз ще стана, камба. Удар. Сяна след. Ай, удари да има. Бие! Да мине! Браво! Верите, бе! Браво! Пас! Опа! Добре, Люка, пак с него, залепен, ниско. Браво! Дай! Оп! Добре, браво! Някой зад ме грабче, трябва. Двама стоя. Махай! Смяна! Колко бати скоро топче, вкара? Чакай смяна. Люка! Ай, грачи, искайте, че. Люка, Янка! Лошо от мене! Опа! Добре. Ти, към него виж! Взима, Люка! Добре, Даби! Браво, Люка, пак, ако можеш, пак! Оп, Люка! Сашо, отваря да! Браво, взимаш здраво, тупи! Браво, бе! Брат, спълна тупка, стъпваш! Яви, браво! Ай, грабче! Утайнито! Оп! Браво, грабче! Валя, Люка, валя! Влегай! Добре, че е! Добре, не стоя, чува! Добре, да се властя! Другото! Гол за отбора на Христо Ботев. Кой го вкара? Гол на Петров. Ще излезеш ли? Да, аз и аз съм. Ще излезеш? Да, че това напред. Брavo.
Христо, брат. Па. Браво е! Сам! Опа! Добре, добре! Давай! Дали, корте! Няма коле, брат! Виж го! Виж го! Ама в центъра няма никой още. Без фал! Браво, браво, браво! Цека ясно, цека ясно! Покрийте! Добре, трябва да покрий го, не мога да прекарам. Ти към мене! Останах аз. Добре. Стоян. Идват! Чук! Лошо бе, лошо! Ай, Бучук! Добре! Притимаш! Оп! Дай си рога, чек! Добре! Някой друг да би... Дай на Бучука, бе! Дайте 30 метра! Браво! Паш! Добре! Корте! Оп! Център там! Ай, обърни се и играй. Мочи! Бой, бе! Изво! Отзад, брат! Добре! Вънка! Вече, за какво ти е това? 3 минути. Сташе! Ей, Сташе! След това направо влизай след 3 минути, защото има картон. Не е сега, после 3 минути. Бучук! Прибрани отзад играе. Е, тук са двама. Прибрани отзад. Аз бия тук, миналия мач. Дай, те ще тебе, аз ще изнасяме, да. Имаш. Остя.
Гледай ме на себе, гледай малко! Приятно знам, че стигаш този повече. Викни тогава, викни аз! Казвай аз. Няма нищо, играем. Играйте да издържим без кой бим. Почни малко. Дай пак, съпетен биш, ай. Си някой да не би! Няма нищо, играем. Нищо съм ти казал. Браво. Виж! Бой! Добре се, бутай! Поемай долу! Няма нищо, не се реши бе! Още без. Браво, яри към тук. Спокойно! Очи! Бутай, смело! Кажете му намира, че едва. Остана, колко минути има още? Делегата за всички. Как още готов? Делегата за всички. Граби да не би. Айде, Алилка! Алилка! Чакай, още един, чакай, това е спрянта и още един. Оп! Айде! Камене. Оп! Бутай напред, комаш! Бочи, другия крак. Връщаме се. Много са. Браво, Камен. Пас! Пас, едно. Пас. Браво. Добре. Ай, пак, върни се, прибери се. Близко е, стане! Ти си, брат. Продължи. Един от белите. Оп. Двама сте. Оп. Айде, не удар. Близко! Ти би сам! Дигни главите! Деца! Играй. Играй! Оп. Не. Вече. Аз оставам. Аре, аз не реваш за 4. Банка. Видя, съм. А мога и аз. Като да отваря, ей! Взимахме ли? Къде ти? Стой. Чета, но няма ли време да стоим? Иди го там. Оп. Вали му. Браво, бе.
Камба пак. Оп. Браво. Браво. Ай така. Ай. Там. Сега. Ния. Трябва долу. Лия, само. Лия. Добре. Браво. Виж, брат, виж. Пас! Хоп! Хоп! Сега! Давай, не бързе! Трима! Махай я! Пак! Сам! Ай! Камене! Оп, сюда! Пас! Имаш. Пуч! Пас! Дай коров, де! Имаш камера. Казвайте на време. Крачка назад. Гол за отбора на Христо Ботев. Кой вкара? Гол на Георгиев. Гол за отбора на Active Life. Кой вкара? Кой? Тръгвай! Отзад така един. Тръгвай! Опа! Още! Там имаш! Мил! Дома! Отзад! Те го се удари, бе! Кой се удари? Те го се удари! Ще разправя! Как не се играе? Ти го сте там, бейте, гледам. Не бързай, че ще се прекарваме някой. Среда имаш, Кучук. Обралица. Так, идва. Търси я зашли. Сам. Нищо. Колко време гледа? Мен ли питаш? О, не знам. А кой ви вкара втория гол, бе? Кажи ми фамилия. Отзад, Кучук! Давай, дай всички. Алилка, тръгни напред, Алилка. Оп! Пак сучка. Оп!
Алюка! Сам тръгвай. Може да! Ай, Камен да влезе, Камене! След това остани напред. Сега! Не! Айде, по-бързо! Ай се отзад! Браво! Нямаш ти, Миро, сега. Всеки бърка пасове. Всеки бърка пасове. Напред веднага. Не напред! Опа! Браво, Вашо! Смяна! Играй! Сашо, за сапра. Я не имаш, чакай. Не, напред ти иди. Да вкараш Стоян, близко. Обърни се! Играй! Опа! Не двама сега. Отчух вътре! Ай, присъл! Опа! Оп, се това Халилка, пак нищо, пашиш. Оп, Сашо! Цецо, бия бе, Цецо! Цецо! Удар бе! Още напред. Нищо! Ай сега! Там ги бийте, или отстъпите. Срещай! Ай, братан, рите бързо, бре! Газ! Цецо, ти, Цецо. Това другото! Ай, двамата! Уши го едно! И добре. Цецо и ти. Браво! По-бързо. И ти, Цецо, и ти. Дай назад, шутния. Близко си. Любе, ти си. Спани ги, бе! Оп. Браво! Цецо! Колко има, бе? Айде, 3 минути! Ире! Срещай дама. Сега ще понимаш. Пак, Цецо! Нашо. Идва! Отвори. Обърни се. Добре, Лю! Имаш ли? Бие! Кой да хване? Лева и късмета, лева. Замини! Чув! Вратарче. Зад! Двама! Ясно е! Пускай, потъчи директно. Опа. Кажи! Кажи аз председател. Бутира пета. Оп, ключ! Цецо! Гол за отбора на Актив Лайф. Гол на Кацаров.
Айде, айде, отпред пред топката, пред топката! Аз ще издържа. Айде, Камо идва отзад. Още една смена, втора. Ajde, da. Дай, Люка. Дай, Матю Миша. Опа, дърпам се. Не! Полиция малко, Чук ти бе, чук. Чук. Аз ли бе? Не, ще гледна врата докара. Чук! Иди от пръскаче! Стой там, бе. Лофуй на тъча. Лофуй на тъча. Гледайте. Ай, боче. Потига бе пък, няма нищо бе! Да, evo da. Čije? Bravo. Bre. Ej, pak, malko stane, pa nisam. Хвърля напред. Люка! Той мен маритняваме, нашия бе! Давай. Не е пряки удара. Стоп.